Здравейте ми, мои добре дошли в поредното видео от поредичката на The Long Drive. В предния епизод тук се размазахме в този стълб и тук всичко е в кървище и в някакви черва. И аз ви казах, че отиваме да видим то кораб и на тази кола евентуално какво има. Така че влизам в колата, хвърлям го то бинокъл, паля и дърпам ръчната, тръгвам на дълго пътешествие. Между другото ми се оправи вулана, нещо от игрите ми се бъгва, не мога да разбера. Казвам го, защото в епизода за на Евротрък, който гледахме Кадилак, имах някакъв проблем, после се оправи, не знам. Не знам какво стана. Но мисля да си карам тук, брат, с всичката газ. Бате, какви зайци, вижте колко е. Бате, ма той е много далеч, то кораб, бе. Аз сигурен ли съм, че искам да отида там? Зими. Аз сега не го виждам това. Аха! Това е къща! Брат, помислиш, че някой стреля по нас. Добре, след кораба ще отидем да видим онази къща и там, къде е на високото, ще се върнем малко назад, но пък ще пообиколим да видим. Аз никога не съм бил на кораб. На такъв кораб имам пред тук в играта, иначе съм бил на кораб. Чакайте, взема да пие, ето едно. Така, тонизираща напитка, няма да правим реклама. Този кораб има ли врата? Откъде се влиза, бе? Откъде си влиза, бе? Бай, Ставри! Откъде да вляза? Отвори, бат Ставри! Отвори да вляза! Са представяш да не се влиза в тия кораби, аз само да съм се разкарал до тука. Мога ли да вляза с колата? О, не ми казвай, че това е само за да си взимаме гориво ли, бе, братле? Затова ли дойдох тук в този кораб, бе, брат? Пропътувах половината планета за... Чакай да поскача малко. За бетон. Най-бавното вървене към колата. В ритъм съм и си влача краката. Демоничен заек ми припява. Къде е оная къща са? Там има кула. Леле, брат, колко се връщам. То ми е много интересно, искам да видя насякъде какво има. Тук има кула, а оная къща беше и там някъде. Надясно от кулата. И аз се връщам в другия... Обръщам се обратно, ние тук пътуваме, няма проблем. Гаси. Ръчно. Айде. Ако обичаш. Не, брат. А тук... Слизам на шпагат. Това ви направи впечатление преди няколко епизода, че слизам на шпагат. Тук нямаше нищо, голяма града. Бе, брат, пусни ръчната преди да тръгнеш, какво става? Айде първа газ! Ще има ли тук изроди, които да убивам с пистолета си? Лише! Тук е, чакай. Аз даже... Не ми отваря вратата, някой ли те поканил?
Ева, ева. Ева да ти кажа кое е фън, урод. Хайде! Е, това е фън. Да си знаеш. Отваряме тук, пипаме. Защо ми пипаш Варбурга, бе? Гледай, двете ми врати отвори. Какво правиш, бе? Моле, братле, камион, камион! Имам камион, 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 камион! Камион, камион, камион! Брат! И камионетка! А, много ме кефи, бе! Чакай! Много ме кефи, бе! Леле, ба, то това е по-яко, бе, братле! Чакай, пали ли? О, брат, аз сега си казвам, тая игра е най-яката игра на света. Искам да запаля. Не мога да запаля. Има някакъв проблем. До сега не съм имал проблем с колите си. Така, какво има? Нямаме течност. Така. Добре, започваме да работим по нашите... Затваря! Затваря, че смърди! А това какво е? Какво е това, бе? Имаме газ, имаме ойл. Добре, а имаме ли вода? Гъба! Гъба, братле! Гъба ще мога да изчистя Варбурга. Добре, имаме тук много неща, които мисля да... Ама нямаме вода, бе. Аз вода имам. Бе, тук е то усрал. Бе, то усрал тук всичко, бе, брат. То хладилник. Защо? Взимам го с мен. Хапвам ми се, хапвам тук на изрода. Косотите, хапвам хлебец. И хлебец ще хапна. Това няма го пия, защото ще ми вземе от... А там видях един хляб. Какво има тука? Уотър. Има малко уотър. Остави го това нещо. Отвори. Може да си пиме уотъра тук? Ето. Трябва ни още 5-6 литра. Искам да го видя дали ще го запаляме тука. Какво е това? Газ. Газ не. Газ при водата няма да слагам. Това? Аре бе, покажи ми какво е това, бе. Алкохол. Айто хлябче. Хлябче. Дай. Дай. Дай хляба. Така, отваряме. Взимаме катаната. Ууу, автомат. Автомат. Калашников, калашников. Бум, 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 бум. А, ще си купя автомат. Ейо. Така, обаче... Обаче не знам дали ви прави впечатление, че тук има гума с джанта. И добре, че съм си взел аз две гуми си нося, защото като знам, че трябва да ще видя аз някъде камион, няма тук така да оставя нещата. Ето. Той, брат, няма двигател, но аз не... Ма няма и врата. Дали да го... Той е много зле този камион, бе. Я мога ли да влезна да пробвам да го запаля? Ако ще запаля, брат, той няма двигател. А това ще запали ли сега? Не, чакай, бе. Махни го това нещо. Махни, че ме притесняваш. Не, добре. Къде ми е, къде ми... Чакай, чакай, слез. Къде е резервуара на това нещо? Това е много хубаво, много ми харесва. Къде му е резервуара? Ето, 42% газ, има 2,9. Значи само трябва да му намерим водица. Аз имам вода, чакай. Ще използвам от моята вода тук. Ето е моята вода. Не разбирам какво правя. Така. Чакай, чакай. А тя е затворена, нали? Вика, мале ще ми стече. Добре, я да влезнеме. Ма
Ма ние знаеш ли какво мога да направим, бе? Аз мога да си прехвърля двигателя от това, бе. От Варбурга. Да оставим Варбурга. Това има ли теглич? Е, то няма теглич, братле. И давай, ама то пък има този бус. Я да изкараме това нещо. Какъв е проблема тук с този двигател? Искам да разбера. Как да го изкарам? Как да го изкараме, брат? Братле, нещо става много страшно тук. Айде приспиме, че ме фаща страх тук така, да не вземе да дойде някой изрод и да ме нападне в гръб. Така, айде лека нощ. Не знам ако взема и слуша... Бати, как си изкараха къла? Ту правиш, бе? Айде, изчезва от тук, бе. Ако изкараме и сложиме тоя двигател на тоя камион, малко ще е странно. Ей така. Само е няма предницата, братле. Ти какви работи правиш? Я да ви... Резервуара? Къде е? Братле, дигам камиона с една... Не, това е много... Не. Само си губа времето. Не. Сложи го това нещо. Вземи си двигателя. Така. Само си губя времето тук. Обираме каквото можем. Взимам гъбата, забърсвам. И още едно нещо видях, което ми хареса. Така. Затварям си тук нещата. Тая гума. И не я взимам за някой друг камион. С глупости няма да се занимавам. Къде отиде джанцата, бе? Къде отиде, бе? Къде отиде, бе? Братле! Къде ми отиде джанцата, бе? Ей, сега закъсах. Нищо, не съм я закъсал. Тук има още една. Ще я взема. Къде отиде? О, зми го това, много ми е трудно. Тръгвам с това място е прокалнато, не ме кефи. Къде ми е водата? Мога ли да пия? Не! Чакай, ще застрелям тук всичко. Стига толкова, стига, остави, че свършихме водата. Не бе, махни го това, бе, брат. Направо си тръгвам това прокалнато място, къде дойдох. Влизай тук, затваряй тая врата. Пали, дърпай, ръчни. Фото има и... Пали, бе. И ако имате някакви други съвети, отдолу в коментарите, знаете, изключително ми е приятно да чета вашите коментари. Изключително ми е приятно да виждам, че сте там. Защото аз тук си играя самичък, джиткам си някакви неща, прикавам си някакви глупости. Но когато видя, че усреща сте вие и има обратна връзка, направо ми разтапяте сърцето. Така че благодаря много, че се абонирате за канала, благодаря много, че харесате нещата, които правя. Пак ви казвам, това е нещо, което правя в свободното време
и ей така за забавление. Така и така сядам да разсъквам да играя, шо да не седна да запиша и да споделя тая емоция, която имам с някого. Ето там е пътя. Имаме ли гориво, само искам да видя. Е, гъбата забравих, братле. Сега си карам така лакан в вътрешности, кой знае колко време. Тук има изрод. Който мисля този път да накълцам. Къде си? Къде си, уроде? Ела. Качвам се на шейната, братле. Пускам ти по шейната. Как си влиза, бе? Майко. А така, я да видим колко неща има тука, братле. Колко... Я по-полека. Виж, брат, къв двигател има тука, бе. Какви са тези неща, бе? Нямам представа тук и какво е това. И кофа, и легло, и компютър, и гроб. Тук какво има? Газ. Тук още газ. И тук газ и гъби. И колко двигатели им... Бате! Колко двигатели има? То двигател за какво е? Моля да го сложа във Варбурга. Той е стоп, той е дизелов той. Добре, дизелови не ще ме. Но пък има, гледай, врата на Варбург. Друга врата. Багажник има ли? Това е багажник на не знам какво е. Но не е на Варбург със сигурност. Бати, как светят тези неща? Мале, аз не мога да си тръгна тук цял ден. Братле, още един двигател. Кво е това? Нямам никаква идея. Тука. Това пък кво е? Металотърсач? Брат, тука има нещо. А тук има лопата, нали се сещате, че има лопата тук? Хвани тая лопата тук с двете си ръце. Чакай, че е много тъмно и нищо не виждам, лягам да спа. Ей така копаме. Ето и си намерихме чисто нова гума с джанта. Ето. Не разбирам как е пуснато. Значи сега си го взимам, изключвам го и го взимам, брат. Да имам метал търсач. Просто искам да имам метал търсач. Защото не се знае в кой момент мога да ми потрябва. Имам ли някаква гума за смяна? Искам само две. Аз ще кажете тази игра, че събирам само гуми. Аз съм много гладен. И се да хапна саламче. Айде, дай салама, дай. Така. Така, друго има ли тук? Искам просто да попитам. Друго има ли нещо, което заслужава? Нещо, което съм изтървал? Защото мисля, че освен буклуци, друго няма. Още една катана има. Ето, още една катана. И на две ни е катаната. И на едно ни е катаната. Добре, разбрах как да си махам тези неща, които не ги искам. Което е много яко, защото наистина нямах нужда от една въздушна пушка. Трябваше ми доста време така да разбера. От тук има. Какво правя, не знам.
Така, тук има части за мотор. И аз мисля, наистина си... О, тук има още един двигател. Добре, аз мога ли... Мога ли да пробвам някои от тези двигатели в... В Варбурга? Я да го докараме то в Варбурга. Я да тигнем капака да видим сега. То двигател е на Варбург. Онзи обаче не е. Мога ли то да го слоеме тук, бе? Ще запали ли? Чакай. Не пали. Чай да дропна бомбата тук. Добре. Тогава... Не пали, ще го махнем и ще сложим... Кой да сложа? Е, този ли? Я да сложим то. Ще стане ли? Искам... Добре, добре, този работи. Добре, само че аз ще взема моя си. Дето си ми беше тука, ама че той кой беше от двата? Мисля, че е този. Аз ще си го взема това, защото па не се знае. Не се знае, знае ли се. То ще сте тук, е така, да ми стои. Е, тази гума ще я махна обаче. Защото си намерих по-хубава, тука си изрових по-хубава, брат. Тя тая стоява тук в пясъка и е по-хубава, брат. Фърляй ги тези неща. Айде, пускай двигателя. Така. Тук предна броня има ли за Варбург такава по-хубава? Ето тази ми харесва. Брат. Харесва ми, ама... Ама до някой друг път. Нищо. О-о-о. Мога ли да му сложа тази, бе? Чакай, че се заклещвам. Тази, да му взема тази, а пък после ще я... Та, после някъде ще я тръкнем. Уааа, брат, това е, това е, това е всичко, тръгвам. Я да видим сега какво съм направил. Затваряй, затваряй, я да видим. Я видим колко ще дигнем, брат, с новия двигател. Така, четвърта. Ще има ли пета? Няма. Имаме си 4 скорости. Работи малко по-добре, отколкото на... на Варбурга. Аз съм отварял, брат, двигател. Вода имаме. Натоварил съм тук гуми, металотърсачи, общо взето все неща, които са... Зозито е на задната седалка, не знам дали я виждате. Няма как да не я виждате, там е. Тук има такова за вода. Мога да спра да напълня вода. Всичко мога да направя в тази игра. Аз съм тази игра, аз съм измислил. Пишете, пишете в коментарите да сменим или колата, да пробваме ли да правим други автомобили. Сега пробваме да правим на камион, на едната камионетка, но тя някаква тегава беше, нещо не ви се получи. Но пък ето сложихме нов двигател на Варбурга, доста по-добре се движи, доста повече ми харесва. Тук ми е много близко и мисля наистина да спра. Къде е тук това за водата? Или то... Или то няма такова тук. Е. Аз не мога да вляза тук. Мога да вляза, но не ми се влиза. Айде, продължаваме. Става предната решетка, братле. Колко е... Колко е тегъв. Леко, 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 леко.
със 110 км в час, тук по-нагоре ще те обрат хвърча. Летя с колата, летя с колата, летя с колата, с колата летя. Пеню, помните ли го Пеню от Биг Брадър? Какво ли прави тоя Пеню, брат? Дали стана жена то или още е някакъв странен тип? Не знам, но сме минали 43 км, вече... Газ до дупка. Нямаме пета, бе, само до четвърта, бе. Стига с тая Петя, много ме... Петя, я тая Петя, бе. Много ме еднообразен маршрута. Какво е това пак? Ифа, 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 дърпай. Чакай, слез, слез. Слез. Ама да, чакайте ма. Чакай, че съм забравил. Фо чука така, бе? Братле, та Ифа дали ще запаля? Тука на спирката. Фо е това, бе? Кой е? Кой е срал тука от заре? Обаче, а няма вода, а това е цяла цистерна с вода. Я отвори, бе. Я? Не мога да запали. Има ли тука нещо, жабката? Има ли нещо? Няма. А тука? Ойл танк. 5 литра от 10. Хуре, то не би трябвало да има проблем. Чак такъв. Искам да слезна, брат. Не би трябвало да е чак такъв проблем да не мога. Гориво има ли? Гориво. Е, има какво? Всичко има, бе, братле. Що не иска да запали това нещо? Фюел. Ма то е 100% ойл. Добре, аз ако взема моя бидонец и му сипна малко, дали ще запали, бе? Ма за какво да го взимам това нещо? То няма как да... Кво да правя с тази цистерна? Стига толкова, я да видим, ще запали ли? Няма да запали. Еми като няма па да палиш, аз си взимам тука това. Казах, взимам го. Поне да взема да си го напълня резервуара. Да не го мисля. По-повече. Айде! Догоре, догоре, догоре. Догоре. Айде, стига толкова. Айде, може и да не е чак догоре. Чакай, чакай, че сега ще вземеш да хукнеш на някъде. Пък ти си ми трябваш тук. Така. Така, друго не ми остава, освен да легна да спа. Аз съм гладен, ще изкарам без храна. Без храна ще изкарам, все ще изкарам без храна. Само в стълба няма да изкарам, ако се шибна. Е, сега като намеря тук пак някое местенце готино точно до пътя, или дори да не е до пътя, някъде да го намериме на хоризонта. Там още един кораб, не ми трябват кораби, имаме си гориво достатъчно. Така че... Карам със 130, братле, новия си двигател.
Там е някакво много яко, бе. Вижте го как е. Леко, леко, заек. Някакви страшни планини. За тебе търса, тебе питам. Щупих си джама. Чакай, бе. Така, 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 културно слизам да те пребия, защото спукнах джама да се занимавам с те. Айде, изчезвай. Гледай, направих си дупка от куршум. Дупка от куршум си направих. Затваряй тази врата. Ела да хапнем. Има ли тук? Какво е това тук? Емти. Тук масълце малко. Тук. Лада! Лада! А та лада? Ей! А това е моторото. Лада ли бе, брат? На тоя ладата. Тя пали. Да не би да няма гориво. Има, ама не, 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 не. Затваря. Тука, да отварям ли пак да гледам мизерии, неща? А това какво е? Масло. Олио, алкохол. А, искам храна. Искам храна, бе. Искам храна, защото ще умра от глад. Тук има друг двигател. Гъба има. Будилник. Тук е някаква друга гума. И има тук някаква секси дама. Паяци. Топки. Топки, брат. Защо са тия топки, бе? Кво е това? Не знам. И това не знам какво е. И тук отдолу има някакви неща. Пак не ги знам какво са. Крол барче. Здрасти, маце. Единственото нещо, което ми харесва тук е този двигател, който мисля да взема и да го пробвам в нашия Варбург отново да сменим двигателя. Искам да видя дали ще стане, защото ме кефи. Макар че това, не знам какъв е този двигател. Ако работи, изкараме този и да вкараме този. Можем ли? Бре! Я да видим сега. Ще запалим. Не. Значи този директно отива в кофата. Ако има, ако между другото давайте някакви съвети, защо не тръгват тези всички двигатели? Има ли нещо, което трябва да знам и което не го знам? Знам, че хапнах и знам, че не ми остава нищо друго, освен да продължим нашето пътешествие. И че не знам, мале тоя път къде продължава още напред. Ога. И то тук, брат, така пустош, че няма нищичко. Гледай. Явно в играта има моменти, в които дава повече неща и трябва да се запасиме, но има други моменти, в които, ей така както сега в момента, не дава нищо. Не дава нищо и ако нямаме някакви запаси, направо сме си... Еба си мамата. Защото сега, представете си, че тук ми свърши горивото и нещо друго ми свърши и я ще свърша. Много е яко. Много е кифи. Даже някой път ми се иска направо да тръгна и да карам само през пясъка и да намирам някакви неща. Вместо така да караме по този път. Ма топа, нали, главната цел е да караме. Ние нямаме карта. Нямаме нищо и главната цел е да караме по този път да видим къде ще ни закара. Така че, там има нещо, ама не искам да ходя да го гледам това нещо. Има и някаква кула, ама това е супер далече, братле. Леко само. Я да влезе навътре, бе, да видя да вземе да прегрее нещо. Е.
няма. Всичко е под контрол, бате. Следващите 100 км ще е така. Първите 100 години са казали хората, ще е така. Верно, няма нищо. И почна да ожеднявам. Ей сега ще спра. Той до туалетна ми се ходи. Ей сега ще спра. И ще разгледам. Ще хапна. Ще пина. Ще хапна малко салам. Нямаме салами, бе, братле. Чакай, че като надбия. Там пак има нещо. Кво е това, бе? Къде е то тук? А той е паднал в кладенеца, братле! Той е паднал в кладенеца, то... Ето, аз веднага взимам и ще си хапна. Само искам да махна. Така, леле, каква яка джанта от... И аз съм много гладен, братле. И мисля да хапна тук, да ти хапна бисквитите. Оха! Това не знам какво е. А, шоколадче! Оха! Шоколадчета! Я дай тук да ги сложим при батко в багажника, само да не се разтопят. Така, водичка. Ще си пие на малко водичка. Имам 10 литра вода. Трябва да си напълня от някъде вода. Тук какво има? А, да, тъпотия, брат, всеки път. Тук има малко масълце. Много ме кефи тази джанта. И сега вие ще кажа, то пак взима джантата. Пак взимам джантата, брат. Утре мога да решава да карам мотор. Трябват ми джанти. Това да не е, тук всеки ден да има такива джанти. Газ, ето, и газ има. Искам максимално да ми е спокойно. Айде, затваряй го това нещо. И ми не мога мисля да зловем екрана на този епизод тук, да ви кажа, че за мен е огромно удоволствие да разтъквам тази игра. И да виждам някакви, да откриваме някакви нови хоризонти. Гледайте, тук тази пустина, не знам някога дали ще свърши, след кой километър свършва пустината, нямам никаква представа. Знам, че той е паднал в кладенеца и му е доста тегло, там има една кула, идва един заек, който мисля да заколя. Така, общо взето. Was I a wife? Айде! Чао! Не забравяйте да се абонирате за канала и да коментирате отдолу, да напишете всякакви съвети относно тази игра, за да мога да направим по-яка, по-реалистична и по-забавна. Айде, чао!